Служебният кабинет ще гласува в сряда нови мерки заради високите цени на горивата. 40% по-евтини карти за обществен транспорт за пенсионерите, 70% намаление за картите за учениците и безплатно пътуване за деца до 10 години. Помощ ще има и за шофьорите, получаващи до определен доход, но след като се измисли механизъм как да се доказва това по бензиностанциите. И въпреки, че не одобряваше мярката от 25 стотинки, министър Стоянов разкритикува депутатите, които я отмениха. Смятам, че да бъде отменена тя преди ние да сме готови с нови мерки, които да я заместят, беше грешка определено. И депутатите ни изненадаха с тази грешка преди Коледа. Според данните на Икономическото министерство за последните 6 месеца бензината поевтинял с 20%, а дизелът с 15%. Повишаващите се цени и инфлация също са овладени. Хората обаче усещат друго. Цените се вдигнаха. Нормално да се похарчи повече. Все още е скъпо. Не е посилно. Изобщо за каране, за сипване на гориво и каквото да било. Защо е толкова скъпо горивото, никой не може да каже. Цените, макар и с увеличенията, които се получиха за декември и за януари, са над 20% по-ниски, отколкото бяха лятото. Горивата са с 20% по-ниски също. А и инфлацията, все пак октомври, ноември е надолу, декември успя да задържи, така че ситуацията е коренно различна. Стоянов обясни, че е заварил и разписал над 250 оръжейни сделки на стойност над 1 милиард лева, а статията на Дивелт относно износа на българско оръжие за Украина определи като признание за престъпление. Тази статия за мен самия много ме озадачи, защото тя е реално признание за престъпление, що се отнася по частта с оръжията. Има решение на парламента да не се изнасят оръжия. Министърът на икономиката отрече да е получавал покана да бъде част от следващия служебен кабинет, но ако получи, не би я отказал.